Добър ден! Искам да ви информирам, че днес Централната комисия за провеждане на избора проведе заседание. На него разгледахме няколко въпроса. Първо приехме решение относно съхранение на бюлетините, избирателните кутии и изборните книжа от Централната комисия, общинските районни комисии за провеждане на избора и от секционните избирателни комисии. Приехме и график за предаване на книжата и материалите от Централната комисия на общинските и районните комисии за провеждане на избора. Именно това са бюлетините, протоколите на СИК, на общинските комисии и членовите на протоколите, които се печатат в специализирана печатница и ще бъдат защитени с специална полиграфическа защита. Разгледахме и писмо от тримата кандидати за председател на БСП, а именно от Валери Жаблянов, Георги Тодоров и Красимир Янков, което е адресирано до Изпълнителното бюро на Националния съвет на БСП, до Централната комисия за провеждане на избора, до Националния съвет на БСП и до свободните български медии. В това писмо има доста обвинения към работата на Централната комисия за провеждане на избора и в комисията коментирахме всичките тези обвинения и искам да ви кажа какво е становището на комисията по тях. Твърди се, че действията на Централната комисия за провеждане на избора недвусмислено са в подкрепата на един кандидат, а именно доскорошния председател на партията. И още в хода на издигане на кандидатурите, комисията е изпратила указание до партийните конференции за гласуване само за една кандидатура. Искам категорично да заявя, че такова указание не е изпращано. Ние имаме публично решение номер 3 на Централната комисия, в което единствено изискваме решението от всяка общинска и районна конференция да бъдат взимани с мнозинство, както е повелява устава на партията. И от това, че не сме ограничавали броя на кандидатурите, говори само факта, че 55 кандидати имаше за предложени от общинските и районните конференции на партията. Бяха издигнати техните кандидатури за председател на БСП. Твърди се, че комисията е допуснала създаването на инициативни комитети, които по същество са структури, макар и с временен характер, паралелни на легитимните органи. Първо, комисията не дава разрешението или съгласията за образуването на каквито и да е инициативи. Така че не ние сме ги допуснали, те са евентуално били създавани, но комисията не е постъпило нито един сигнал, нито едно писмо, в което да се иска нейната намеса по отношение на такива създавани инициативни комитети. Така че ние работим по документи само, нито един документ не е постъпил в комисията по създаване на такива инициативни комитети. Следващо твърдение е, че не е бил прият финансов бюджет на кампанията, като финансирането на дейностите се осъществява по непрозрачен за кандидатите начин. Искам да ви информирам, че още през месец февруари беше приета план-сметка, предложена от Централната комисия, и тази план-сметка е утвърдена от Изпълнителното бюро на Националния съвет, така както е записано в правилата. В правилата, приети от Националния съвет за преки вътрешнопартиен избор, е казано, че Централната комисия за провеждане на избора изготвя план-сметка, която се утвърждава от Изпълнителното бюро на Националния съвет. План-сметката е утвърдена и се работи по нея, като са вече изразходвани средства за отпечатване на плакатите и дипляните, тези агитационни материали общи за всички кандидати, които изготви Централната комисия. Похарчени са средства за изработване на избирателните кутии за всички секционни избирателни комисии, а също така и за отпечатването на бюлетините и другите изборни книжа, като ще продължим по тази план сметка
Предстои ни да утвърдиме бюджетите, които ще бъдат за всяка общинска и районна организация на партията, изразходвана за тези избори. Твърди се в писмото, че Централната комисия ангажира група телефонисти, които оказвали натиск върху партийните членове за участие в избора и създавали усещане за контрол върху тях. Централната комисия наистина взе решение, но това е само в рамките на информационната кампания, да бъдат проведени телефонни обаждания до партийните членове, с които само ги информираме, че на 12 септември ще има избор за председател на БСП. Въобще нито е задаван въпрос дали ще гласуват, още по-малко за кой ще гласуват и да оказван някакъв натиск. Има едно обвинение към секретаря на Централната комисия Вяра Емилова и един от членовете и Димитър Данчев, но тъй като той присъства, след малко ще му дам думата той да отговори по това обвинение. Твърди се, че 10 дни преди избора няма обявени избирателни списъци. Избирателните списъци се съставят от общинските съвети на БСП и се съхраняват от общинските комисии за провеждане на избора, съответно от районните комисии за провеждане на избора. В Централната комисия идват само по електронен път тези списъци, но всеки кандидат може да отиде на място, в което иде община, избирателните списъци се съхраняват там и може да се запознае с тях. Централната комисия оказвала натиск върху партийните организации с цел намаляване на числови на членовете, имащи право на глас, като неправомерно изключва социалисти от изборния процес. Това е вече направо смехотворно твърдение, тъй като избирателните списъци се съставят от общинските и районните съвети. Централната комисия няма никакви правомощия по това нещо и абсолютно никакъв натиск не е оказала върху списъците. А това, че са лишени социалистите, приети в БСП през 2020 година да гласуват, това е записано в правилата, приети от Националния съвет. Там е записано, че избирателните списъци се съставят на базата на членовете на БСП към 31 декември 2019 година. Така че Централната комисия счита, че всички обвинения от тримата кандидати за председател, отнасящи се до Централната комисия, са несъстоятелни. И сега ще дам думата само на Димитър Данчев да обясни по обвинението лично към него. И след това ще взема пак думата за още едно писмо да ви информирам. Благодаря ви. Това, което искам да кажа аз е, че за мен прекия избор е кауза наистина за всеки социалист. Той е пример за пряката демокрация в действие и несъмнено влива нова енергия в организационния живот на Българската социалистическа партия. Изборът се провежда на основата на устава на БСП и на правилник за провеждане на прекия избор. Правилата за избор на председател ограничават възможността на членовете на ЦИК да участват като кандидати за председател на партията. Неотменно право обаче на всеки социалист е да изразява свободно своята воля и да симпатизира и да показва своите симпатии и предпочитания за един от кандидатите. Изразената от мен при подаването на официалния ми отказ до Централната комисия за провеждане на избора от участие в надпреварата за преки избор, подкрепа за един от кандидатите бе израз на моята абсолютно лична воля и не е имала за цел да ангажира никой друг, освен моя собствен глас. Заявявам още веднъж категорично, че със своите действия като член на Централната комисия за провеждане на преки избор не съм участвал в каквито и да било агитационни кампании или опити за компрометиране на честността на прекия избор в полза на който и да било от кандидатите. Предявените в цитираното от господин Войнов писмо от някои от кандидатите претенции към моите действия считам за безпочвени и като опит за неоправдано дискредитиране на дейността на Централната комисия за провеждане на избор.
Благодаря ви. И аз благодаря. И в края разгледахме публикацията във вестник Труд с заглавие „Изтече странна кореспонденция с указания. Хора на Нинова попълват предварително гласувалите за лидер на БСП“, в които се цитира някакъв имейл, получен от Сатовча. Комисията се свърза с цитираното лице. Да, Милко Сиркьов. Той ни изпрати становище относно тази публикация. Само ще ви цитирам част от него. Отговарям ви следното. Първо, такъв имейл реално няма. Това е някакво творение по други мои писма. Не проумявам. Съдържанието е изсмукано от пръстите и вменява вина за опит на безпринципни действия, лъжа, манипулации. Централната комисия за провеждане на избора се обедини около становището, че тук имаме дума срещу дума. Комисията не е разследващ орган, така че по това писмо не може да вземе никакво становище. Сега имате думата за въпроси. Имам няколко въпроса. Диляна Панайотова, NewsBG. Как ще ви е по-удобно? Един по един или всички накупи вие да ми отговаряте? Добре. Интересуваме, станаха ли ясно броя на членовете, които ще гласуват? Също така, колко са изборните комисии, в които ще се гласува, и появи се информация дали до вас е достигнало, имате ли такива данни за комисии, които са на частни адреси. И едно пояснение към господин Данчев, ще се възползвам, че така да довърши обяснението си. Един от аргумента на хората, които скочиха срещу вашата симпатия към госпожа Нинова, е, нали, те дадоха примера, че все едно Централната избирателна комисия, нали, в България, някой от нейните членове да каже: гласувайте за Бойко Борисов, защото аз го харесвам. Мисля, вие как ще отговорите на този аргумент? Благодаря. И аз ви благодаря. Подробно искам да обясня за броя на членовете, които ще гласуват. Съгласно правилата за провеждане на прекия вътрешнопартиен избор, избирателните списъци се съставят до 17 август. В нашия случай имаше избирателни списъци, които закъсняха малко, но в тях се включват всички членове на БСП към 31 декември 2019 година, с изключение на починали, напуснали или отпаднали в периода от 1 януари до деня на съставянето на списъците. След това тези списъци се предават на общинските комисии за провеждане на избора, съответно на районните, и те ги съхраняват до изборния ден. Задължение на тези комисии е деня преди изборите, т.е. на 10 септември, да заличат починали, напуснали и отпаднали в периода от съставянето на списъците, т.е. примерно от 15 август до 10 септември. Тези членове се заличават самите избирателни списъци по места в самите общински комисии, и след като извършат тези заличения, се попълва приемо-предавателния протокол, с който се предава избирателния списък на секционните избирателни комисии. Така че едва на 10 септември ще стане ясен точният брой на членовете, които имат право да гласуват. Що се отнася за броя на комисиите, съставени са 1152, образувани са 1152 избирателни секции, съответно 1152 секционни избирателни комисии. А другият въпрос, господин Данчев. Нямам информация на частни адреси. В нашето решение за образуването на избирателни секции сме записали, че не се допуска. Както казах преди малко, право на всеки социалист е свободно да изразява своята воля и да симпатизира на предпочитания от него кандидат. Също така право на всеки член на партията, какъвто съм и аз, е и да гласува. Казах също така, че направеното от мен изявление до Централната комисия за провеждане на прекия избор, направения отказ от участие в надпреварата за председател на БСП, не ангажира никой друг, освен моя собствен глас. Благодаря ви. Не, само нещо да уточня.
уточним, ако е възможно. Очевидно списъците, актуалните списъци за гласуване ще са готови на 10 септември. Но може ли да кажете каква е бройката към август, казахте, 17 август, тези междинни списъци, защото дори да има някакви промени, те няма да са в хиляди, най-много са 10, 20 или 30 души, може да има разлика промяна. Та може ли да кажете броя на хората, които имат право да гласуват към 17? Значи, точното число не мога да ви кажа, някъде около 80 хиляди е, но в тези списъци, които сме получили, има много дублиращи се имена. Записани са по два пъти. Има имена, добавени в последствие след 31 декември 2019 година, и на тези общински комисии ние ще изпратиме писма, нали, с указание тези социалисти, които не са били членове към 31 декември, да бъдат заличени, но това е числото около 80 хиляди. Само пропуснах да кажа, че в отговори на въпроса на колежката, че направеното от мен изявление до ЦИК, писмо отказ, което съм изпратил, е направено на 7 август, което е преди физическия старт на кампанията, която стартира на 12 август. Благодаря ви.